Специално за Луната искам да ви кажа едно свидетелство. Минаваме нататък. Два интересни случая после ще ви разкажа. Ще гледаме да свършиме на време и навреме. ще имаме молитва после, които искате. Специално кръщение със Святия Дух, който иска, Може пък да се молиме. Там миналия път имахме две чудесни кръщения и вярвам, че този път Бог ще даде. И така на Луната не знам дали знаете, че първите астронавти, които са стъпили, това са били американските астронавти на Луната. Първият космонавт, между другото, Юри Гагарин, нали сте чували за Юри Гагарин, Юри Гагарин излита, той е първият космонавт. Обаче, всекак, понеже техниката била много така ненапреднала тогава, и Юри Гагарин излита с този кораб и само прави една обиколка около земята, той не е ходил... и си каца. И сега, не знам дали си го чували, сега на 12 април е неговия ден, но той е починал много скоро след това, поради следния факт. Юрий Гагарин вижда през люка, когато е летял, защото той, те, космонавтите не извършват никакви движения, той е първия тип. Те само лежат и гледат през два люка отстрани какво се вижда и говорят долу, съобщават на Земята, бе те са като на лунапарк си лежат сега. Особено в безстегловност там. И през Люка е видял извън кораба ангели. И той, когато се прибира на земята, това го споделя с жена му. И жена му е станала ревност на вярваща след това. Обаче у ние комунисти там, какви, какви ангели, какво си говорил ти? Само да кажеш, че си видял, значи направо ще те ликвидирам. И те са го заплашили истински случаи. И когато се връща, му казват директива там на партията, ще кажеш така не видях никакъв Божий престол, няма никакъв Бог. Нали, защото знаете, че тази система воюваше срещу Господа. Ясни ли сме? Иначе ти режем главата. Ние сме, всичко ние сме финансирали тук, ти да се прославиш така цял свят. И той действително прави това изказване. И казва, няма никакъв Бог, не видях Божий престол и така нататък. Ама тъп, тъп, Божий престол не значи, тук ще, луната е съвсем близо. Къде ще го видиш тук около земята? Божия престол. Божия престол, третото небе, ти въобще не можеш да си го представиш даже. Само трябва да го четеш и да го вярваш, както и да е. Но човека казва това нещо. И няколко месеца по-късно, той бил военен летец в военната авиация там на Русия. И поради голямата слава, вижте, че славата някой път а, така заслепява човека прекалено, но понеже станал голям, много известен, много популярен и той вече започнал да човека да си попива сериозно. Нали? Станал пияница, пълен. До така степен, че се качвал на самолета, на военния самолет и естребителите, нали, миговете, които са тогава по това време, пиян. Каче се пи, както днеска някой се напие, вече се мисли за всемогъщи и се качва на колите. И един от всички тези случаи те го съветли, Не те и така вече: Абе Аз съм Юрий Гарям и ти, ти ще ми кажеш: Аз и мога се едно, аз съм Господ вече. И на едно от тези м качвания се качва с още един отзад негов спътник, и сега ще правят лупинги нагоре надолу, ще се фукат нам пред другите. Засилят го самолета, обаче понеже пиян и той не можел да прецени всичко и се приближава към една планина. Това е истински случай, исторически смъртта на Юрий Гагарин. И, не можал и правил някакъв такъв забой и не можал да изтегли самолета и се забива в планината и на място Юрий Гагарин умря. И понеже казва, че няма Бог, ето и него вече го няма. А не знам, може би жена му е живяла след това. Трябва да го проучим точно доста години, защото тя е станала вера, ще почнала да ходи на църква. И кой иска да ви кажа във връзка с Луната? Че първи американски астронавт, който стъпва на Луната, понеже все пак Америка, културата е свързана с вярата в Бога от 200-300 години назад. И той човека не е бил вярваш, но не е бил против истините за Бога. И м практически качват се, слизат с още един-двама са били. Този, този се казва Армстронг. Може да прочетете в интернет. Той мисля, че наскоро почина. Вече много възрастен. Но какво се случва? Малко преди той да излети, той преживява много тежък инцидент в семейството. Неговата жена и двете му деца катастрофират и умират на място. И той ги загубва завинаги. Но понеже той се е хванал в тая посока да вече да се упражнява, да кацнат на луната. И както иде, и той, това го, дори го има заснето някъде по клипчета, го има качено си също. И сега вижте какво се случва. Това той го разказва след това в е, мемуарите си, в книгите си. Когато казва, слезахме на, от кораба, нали, кораба е един, те направили един такъв като лека кола с железни гуми, защото не знаели каква ще е горе обстановката, дали ще е пръс, а то горе са скали е било. И най-интересното, че те очаквали, защото никога не са ходили, не знаят какво е там, и очаквали да има около един метър прах, дебел прах. Защото всеки ден, вие знаете, дори тук се натрупва прах, космически прах от въздуха и това нещо, като минат 100-200 години, то ще е толкова. Нали? Вие, които чистите прах, ние всички трябва да чистим прах. И те, и затова и колите ни така се мърсат понякога, както и да е тук за, за, нас. Но очаквали, защото те изчислили, че земята била на милиони години. И що милиони години, да речем на всеки една година, един милиметър прах, значи на милиони години, един метър прах. И вече подготвили ги с едни специални такива, като снегоходки да стъпват в големия прах, за да не потънат до тука. И изведнъж се оказва, че пръхта е само 10 см. Което означава, че Земята не е на милиони години, а само за тия 6000 години 10 се е събрало толкова. Както и да е. И той, даже това го, го има за аз съм гледал видеото да и те скачат като в малък сняг и почват да си търкат краката и се радват много. И обаче той в един момент в тази радост, понеже те са с скафандри, те са вързани с един маркуч към корабчето там, към а, станцията, и в един момент той казва, изведнъж, докато другия астронавт нещо си прави там по станцията, изведнъж виждам във видение жена ми и двете ми деца там на Луната. Много силно. И те без. Виждам ги ясно и те ми махат така. И все едно ми казват, айде, чакаме те. Живи. И той като вижда това нещо, той почва да скача от радост. И сега понижа на луната и безтеглоно, той скача бавно, нали? докато падне бавно, и това го има заснето, как той скача, но видението не се вижда, защото го вижда само той. И он си другия му казал, ей, не дай, ще се разкъсаш. И край с, теб тебе живота ти ще свърши, ще се откъснеш от кораба и налягането понеже голямо и вътре ще се пръсне главата в, в скафандера и край. И той каза, много ми пука. Аз, нали, хората, които... Хората, които ги обичам, те са тука. Но, въпреки всичко, овладял се човека. И сега вижте какво става. Връща се и той го разказа това нещо. И хора гръмнали, особено християните, щастливи. Нали? Защото това Бог му го е показал. Бог присъстви на Луната по невидим начин. По същия начин. Ние от... ако отидем на Луната, брати и сестри, да даде Бог някой ден, хилядогодишното царство, да, да направим. Защо не? На хиляда годишно царство, между другото, когато дойде Исус втори път, ако сте чели добре, пише, че той ще дойде с десетки хиляди свети и ангели. И сега си представете, че той е дошло за секунди. И ние вече сме в хиляда годишно царство. Исус ще бъде в Ерусалим. Той ни е назначил нас. Тук ще управляваме. Това го пише. Ние ще изучаваме скоро милениума да видите какви неща ще стават там. И ако отидеш и кажеш на един ангел, те ангелите ще са тук и те. Байде малко ме качи на Луната да видиме. Мислите, че той няма да ни качи? естествено че ни качи. Той казва, искайте, и ще ви се даде тези обещания са вечни, както и да е. И когато се връща на Земята, жив и здрав, истински случай, истинско свидетелство, Бог го среща с течение на времето, той не е станал вярващ, нали? Но това е било много силен а така, отпечатък в неговото съзнание, в неговото сърце, и Господ го събира с вярващи. И даже той разказваше как първо отишъл в някаква църква, нещо не му хареса. Обаче отишъл после в някаква 50-та църква, кръвта на Исус ли нещо такова. И казва, като ги виждах тези хора, как хвалят Бога. Като жив, казва. Нали, той не го вижда Господа, обаче вижда хората. Като че се жив, както и ние го правим сега. Ние хвалиме Бога, не че се, но Той е жив и ние чувстваме Неговото присъствие. И вика това толкова ме е докосна. И аз дигнах ръце, почна на хваля. Бог ме посети, кръсти ме със свят и дух и човека стана християнин. И Ян Стронг ще го видим един ден в небето 100%, когато дойде нашето отиване там. И кой иска да ви каже брат и стри? Бог и на Луната, и на всяка точка, и на Сатурн да отидеш, и на Венера да отидеш, и на Юпитер да се качиш, Господ присъства и там. И оттам да се помолиш, а и те сега ще ми ходят на Марс, 6 месеца ще ли да ходят, нали? Не знаете, тръгнаха вече там една мисия. 6 месеца сега ще седят в един кораб, усукани и стъкани там, само и само да видели какво има на Марс. Нали? Основната сега знаете, че тя е корисна. Те, понеже който пръв каца на тия планети, той вече добива първите права. И ако вътре има злато, ще измислят начин златото а, на прах в джобовете на астронавтите в, на Земята по някакъв начин. Или ако може през интернет да го пуснат, както и да е. Но при всички случаи това са целите на, на земните така, уш, науч, учени и така нататък. Всичко се опира до това, както и да е. Но това, което си говорим с три брат, е да хвалиш Бога, е заповядано на Луната, на Слънцето, на всички творения, на морските чудовища, на природата, на животните, на птиците и на нас, човеците, и на светиите.